И здравейте, скъпи приятелчета, и добре дошли в новият ми канал, който кръстих The Shadow Path. В този, нека ви обясня какво ще се случват в този канал. В този канал ще си играят на български Minecraft сървъри и ако искате още такива видеа, непременно се абонирайте с камбанка и нека да започваме с видеото. Сигурно се чудите къде се намирам. Сега ще ви обясня. Намирам се в българския сървър Block Kingdom сезон 3. Ако искате и вие да то е същата общност, което позволява и вие също да играете в сървъра, много просто как да влезете в сървъра и как да почнете да играете. Първа стъпка, трябва да влезете в моето видео в описанието или в коментарите влезте по-добре и там ще съм пратил един линк. Този линк, като го натиснете, ви праща към една страница за приемане на покана. И така влизате в Discord сървъра на Block Kingdom. После, за да почнете да играете, отивате в Whitelist канал и там си пишете името. И когато получите на вашето съобщение тикче, това означава, че сте whitelistнати. Само да ви кажа, че не е платен хост, ами от Aternohost. Така че само онера Печи, ако ще го видите като влезете в Discord сървъра му. И има application за helper Content Creator, ако искате вие да станете като мен Content Creator, влезте в Discord сървъра, попълнете кандидатурата за Content Creator и така нататък. И сега тук сме в Block Kingdom и тук ще ви покажа след като влезнете след като сте си написали името, има една категория за whitelistнати хора. И там в Minecraft чат пишете, ако не е пуснат сървъра, пишете ролята, която е MSSP. Ако не знаете коя е, ще я пратя в коментарите. И като тагнете ролята, и тези хора, които имат тази роля, имат право само да пускат сървъра. Тъй, че тагвате ролята, пишете моля да пуснете сървъра, пускат ви, пуска сървъра, праждат ви IP и така влизате в Minecraft сървъра, регистрирате се, т.е. логвате се, т.е. регистрирате се и почвате да играете. И тук се намирам в общака и сега и в първия епизод на Block Kingdom сезон 3 ще разгледаме какво има в спауна. Ето това тук е спауна ни. Тук някакви ниви, тук дето някой се е постарал много. Тук има на Печо май беше или на кой? На Печо гадни, да, на Печо. Това е палатката на Печо. Ето беше друго, не знам. Тук има едно нещо, дето пак е Печо. Където пак го е построил Печо. Тук има един магазин за приятен пазар. Никой не знае какво е. Тук какво е? Нямаш работа горе, ако не си, колко е, умирам, нямам си какво. Така, скоро ще има още книги. Тук има много нещо. Тук празна стая, не знам. Той не знам на кого е този магазин. Тук мисля, че добре си го е направил. Така че може да разгледате обстановката, като вие влезете.
чрез Discord. Линка в коментарите и така. Този магазин е затворен. Идеално. Този магазин е на 5 май беше. Ето клуб икономика, в този клуб работата и така нататък. Четете си тук. Нещата и слагате в честа. Да. Така. Какво е друго? Това е нашия Ender портал, Nether портал, което може би на някакво видео ще ходим в Nether, ако е позволено. Тук има нещо интересно, което няма име, но все пак да влезем вътре какво има. Добре. Тук е конта, защото това дърво е обелено. Не мога да разбера. Как ви? И тук ако имате някакви поръчки, примерно като сте си поръчали някакви оръжия, сървъра предлага и оръжия, ама истински оръжия. Така че това нещо тук ми е интересно какво е. Тук е някаква постройка, където още няма надпис. Какво друго? Май няма. Чакайте да видим тук. Да, сетих се. Това нещо, което го виждате, приятели, скъпи приятели. Това тук се строи кметство, община и така нататък. Тук се строи много хубава тежка сграда. Много тежка. И да. Тъй, че може би скоро, даже скоро ще, ако искате да направя видео за магазин в сървъра. Как съм си го направил. Но вие решете в коментарите. Дали искате. И сега на крайната надпредвара, тук да отидем в общака, като влезнете в спауна. И тук влизате в общака. Той не го четете, някой го е редактирал, но да. Тук е апартамента на Петио, олнера, главният олнер на сървъра. Тук се развива много добре. Тук има някаква почтенска кутия, може би. Добре, тук пише някакви съобщения важни. Това е апартамента на Metal Game. И тук, ако се питате какво е това, това са тръби, които са до... Да. Това е на Адриан Гнос, апартамент 4. Тежка стая. Даже тук Metal Game Адриан Гнос и така другите. Това е на Мира Реал, модераторката и контент креатор към моя колежка. Тук е апартамента на Мини. Много добре. Това е апартамента на Николас 22. Да видим. Браво, много добре се получава. Това е на Баница Чевер. Или там както се нарича. Това тук е празна стая. И сега да продължаваме към следващия етаж. Така, това е също свободен, обаче има легло и всякакви други работи. Това е на някой си, който няма име още. Това е мой апартамент. Ето тук, както виждате, имам почтенска кутия, дето ако имам някакви поръчки, тук ги слагат и аз всеки ден ги проверявам. Си проверявам кошницата. Така, взимам каквото имам. Затварям. И тук имам много хубави неща. И тук в началото на видеото почнахме. Това е леглото ми. Нека спим първо.
Така. И тук, примерно, ще го ползвам за сторич. И тук всякакви работи имам. И ако искате да си направя база с Steam, ако искате, кажете в коментарите. Защото като гледам на моята колежка, че има вече Team и нали, си има място за живеене, освен в общака. И това тук ми е терасата с гледка от входа на общака. Да. И това е в моя апартамент. Сега да продължим към другите. Това е на апартамент 12 на Nuct 1S. Тежка панелка, много добре. И сега тук нагоре, още един етаж. Може би общака ще е на 1000 етажи, защото нали, това е свободно. Тук е на Бот Мангал, моля не кради, нямам си какво. Добре, той е на Станислав Вичев, добре. Тук много добре. Тук е свободен пак. Така че да. Друго не знам какво мога да ви покажа в сървъра. Просто трябва да влезете в Discord сървъра. През линка в коментарите да си напишете името в whitelist. И като получите тикче, вече сте whitelist и така нататък. Ако не сте разбрали, може да пишете в коментарите. И да, то друго няма, тъй че нека да завършим видеото. И дано ви е харесало това видео. Ако искате още такива видеа на Block Kingdoms или на всякакви игри на Minecraft, български сървъри, абонирайте се с камбанка, праскайте по едно лайкче и очаквайте следващия епизод, когато може би от вашите коментари ще реша. Пишете в коментарите какво да направя за второ видео. Така че пишете в коментарите и се виждаме до след малко.